13 април 2024 година малкият, но сплотен колектив на национална музикална класация е поканен да присъства на 23-та национална среща Нациов България. Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства ЦИОФ е международна неправителствена организация в официално партньорство с ЮНЕСКО, акредитирана да предоставя консултантски услуги по опазването на нематериалното културно наследство. В 23-та национална среща на българската секция на организацията се включиха над 160 хореографи, фолклористи, представители на академичната и културната общности. Уважаеми дами и господа, добре дошли на нашата 23-та национална среща на ЦИОФ, на хореографите, ръководителите на фолклорни ансамбли и формации и фолклорни фестивали в страната, на специалистите, работещи в областта, опазване на нематериалното културно наследство на България. Позволете ни да ви представя нашия президиум на 23-та национална среща. Госпожа Райна Манджукова, изпълнителен директор на Изпълнителна агенция за българите в чужбина. Госпожа Стеляна Йогова, генерален секретар на Национална секция на Съединението. Професор доктор на економическите науки Стоян Денчев, председател на Господин Станислав Почетянски, председател на Съюза на Българските музикални и танцови организации, носител на Златната кобилица на СО България за 2017 година в категория за институция. И господин Юрий Борисов, член на управителния съвет на СО България и председател на фондация Пепеки, която през 1995 година възстанови институционална национална секция на СО България. Уважаеми господин Павлов, председател на българската секция на ЦИОФ, скъпи гости, драги самодейци, за мен е изключителна чест, че имам възможност да присъствам днес на това събитие, 23-та национална среща с семинар на ЦИОФ България, в качеството ми не само на председател на настоятелството, на съвета на настоятелите на университета по библиотекознание и информационни технологии, и като почти председател на Съюза на народните читалища. Искам тук за тези от вас, които не знаят, да припомня една мисъл, един разговор, който се е състоял между госпожа Маргарет Тачер и господин Александър Янков, един известен наш съдия, който беше в Международния съд по морско право в Нью-Йорк. В качеството съм посланник в Великобритания като млад човек, Александър Янков трябва да се среща с някои от министрите, такъв е протокол на Емисията в Министерството на външните работи, Foreign Office. И той казва, Стояне, много иска да се види с някои от министрите на енергетиката, на промишлеността, но за мое съжаление каза да се пада министъра на образованието. И аз останах разочарован, но за моя радост министър на образованието по това време госпожа Маргарет Тачер. Отива в нейния кабинет, широк, голям, двамата млади, хваща му под ръка и разхожда по кръстините и казва, млади момко, знаете ли коя е религията на България? И аз казвам, малко се обиди, казвам, как да не знам, аз съм все пак юрист, известен професор, религията в България е 98% православни, 7-8% мюсюлмани, мухамедани, евреи и така други религии в България. Аз имам възможност да бъда във ваша държава преди седмица преди вие да дойдете в Великобритания и по мое настояване посетих селца и кафе, които аз исках, с една графичка отбелязах на картата. И навсякъде видях, дори да няма училища, да няма църкви, имаше нещо, което вашите хора наричат читалища. Вашата религия, да знаете, е читалищата. Моля за вашите аплодисменти за българските читалища. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, скъпи гости, за мен също е изключителна чест да приветствам
на откриването на 23-та национална среща семинар на Сион България. Сътрудничеството между Съюза на българските музикални и танцови дейци и Сион България вече се превърна в традиционна. Много години вече ние подкрепяме всички инициативи на Сион България. Така правим и тази година в подготовката и в партньорство за организацията на 53-я световен конгрес и Генералната асамблея на Сион България, както и в по-далечен план при организирането на Световната детска фолклориана през 2026 година. На добър час! Религията на българите е читалището. Основата, на която се крепи българската народност, е нашия фолклор. И това най-вече разбираме тези, които сме родени в чужбина и тези, които по волята на съдбата са заминали в чужбина.